Здрасти, това е един сервер на, на приятели. Така, това е моята част от... Всъщност това живее с един мой приятел. Пише се Светлиети, аз съм монстър. Ето само аз съм тук сега, в момента ми го няма. Имам два честа, един е с някакви итеми и 13 сара, тук е някакви оръжия. Така, в този епизод няма да е много голям. Ще ходя да търся дърво. Може би и храна. Така, това е сервер, който наскоро беше пуснат. И понеже няма какво да правя, докато Гого, който ми каза, че Виличкрафт е в ремонт нещо, правят някакви промени по него, не знам какво, и каза, че сървърът ще бъде офлайн, и понеже няма какво да правя през това време, си чакам. И играя с приятел в един друг сервер. И чакам сега. Така. Може да спирам от време на време клипа. Овца не ми трябва. Кокошка. Ма тя ми трябва. Намерих някакви обувки, които дават разни работи. Не знам, т.е. моят приятел ги намери и аз му казах да ми ги даде. Но тъй като той е по-малко от мен и ме слуша, иначе знаят какво ще следва. Опитва се да ми прави мръсти кино. За разлика от него играя Майнкрафт повече от него и знам повече работи. И така. Оп, ендерман, който гори. Еми, това е... А. Имаше една мина, но аз мисля си направя друга къща. В смисъл, си намеря друго местенце за къща. Ето зомби. Мисля, че тук да бъде. Не съм сигурен точно къде ще бъде, но ще потърся място. Така. Защото имам, направо съм си ферма, малка ферма. И оттам ми се падат, откога се падат семена и разни работи. И моят приятел ми прави мръстики и ги чупи преди да са пораснали. И мен ми писна и мисля да си намеря друго местенце, без това да знае. Пак ще си живея с него, но ще си имам и друга къща. Така, сега си събирам малко снежни топки. Нещо лагва в сервера. Следващия епизод, може би и той ще участва в него, но... Понеже... съм на слушалки. И като правя епизод, едва ли ще се чува и неговия глас. Затова малко ме притеснява да правя епизоди с него, защото няма да се чува. Така, но само съм си в сервера.
Аз съм шумнат къщата ни. Отворя моята врата и неговата се отваря. Като затворя моята и неговата се затваря. Дай ми това чест. Пръчките тук. Не вече ми писна, слагам тия честове. Табелка, няма табелка. Така. Не знам защо, но така направим, че се трябва да си заключвам честа. Иначе край с нещата ми. Още не е готово. Дай да спиш. Какво бе ден ли вече? Право. Не съм админ, защото сървъра не е мой. Но, опа, какво е това? Фурна. Тук някой си има къщичка. Мале па къщичка. Е, това не го мразя. Да, той човек има 1000. Опа. Той човек има 1000 печки тук. Така. Ще не може да струшим нещо. Да. Опа, крипърче. Може чупим малко от итемите. А, така да. Сега ще си ми... Ето ти да си брадвата. Поне да не ми лагваше. Ще да е супер. Надявам се в клипа да не се вижда, но едва... Опа, какво е това? Надявам се в клипчето да не се вижда, но... Какво е това човек тук? Имам си някакво капан. Но няма да слезаме тук. Така. Тук някой си направил нещо. Стига, бе. Айде. Гъба. Това пък фу. О, мъгъ.